2015. Сериал ще 10. Както си му е по реда, започвам с вилката. Вилката е RockShox Boxer 2016 RC, разполага с 200 мм ход. Само ребаунд, шокът е 267 мм с пружина 350 либри. Отзади имаме Dealerot Shimano Z, вригата ми е Sunrace, обтегачът е за 10 скорости, има заключване. Командата е Z, касетата е някаква шиманска. Са трубачив десендът с плоча на Narrow White синя 32 зуба. Те са на Кухалос, която е пресвит на трубачив. Педалите ми са Ready for Race, не са лоши, държат. Малко надрани, но няма проблеми. Отпреди имаме шина Brave Disc. Кувината ми е нова тег за 20 калос. Отзади имаме шина Extreme Jumbo. С главина Stance, стабиларка е цъка. Да започнем с по-дремните неща, колкото ме е пазати с седалка ръжби. Имам интегрирана лапа на Answer. Задната спирачка е Elixir 3. Ето го и калибера. Предната ми спирачка е Tektro. Наскоро ще бъде сменена. Имаме грипове рента от скъпто, също и барна рента. Спива ли? Не, изобщо. Second first try. Малко трети пошел. Това беше откарането, което си направихме от байк чека. Инстаграмът на двамата е долу в коментарите и чао.